Аз открих Яна Язова много късно, както и много от младите хора днес, тъй като тя не се изучава в училище и по мое време името ѝ е било табу. Но през 85-та година библиотеката на една нейна съвременничка и известна театрална критичка Стела Янева беше изхвърлена във вторични суровини и част от книгите бяха спасени. И аз тогава събирах такива книги и между спасените книги от библиотеката на Стела Янева бяха трите първи стихосбирки на Яна Язова, Язове 31-а и Бунт и кръстови от 34-та година с автографи. И това име ме заинтересува. Ако питате литературни историци, безпроблемно. Те ще се смаят дори, че не всички знаят толкова подробно и толкова напоително това, което те знаят за Яна Язова. Открих я за себе си съвсем случайно, преди 3 месеца. Попитаха ме, знаеш ли коя е Яна Язова, а аз погледнах озадачено. Спомних си само, че в книжарницата съм подминавала книги на автор с подобно име. Затова отговорих съвсем простичко. Писателка. Друго за нея не знаех. За да разбера повече, направих най-лесното. Проверих в Google коя е Яна Язова. Статия след статия не можех да повярвам каква драматична човешка история чета. Хвана ме срам. Как е възможно да научавам коя е Яна Язова чак сега? Наистина ли се е случило всичко написано за нея? Защо за мен тя е била непозната? Къде е била скрита тази съдба? Кой скри Яна Язова? Знаете ли коя е Яна Язова? Нямам никаква представа. Не, или не се сещам в момента. И аз също. Не. Ами тя, ми не знам коя е Яна. Не, всъщност... Знам, че на един от поетите. На поетите, ама точно са не мога да се сета. Пруга. Или самата тя е поетеса. Ми... Всъщност не. Ние не знаем. Не. Ами аз не съм от тука и не. Обичам от чета, обаче не я... Не съм я чела. Не, Иван Вазов, може би. Яна Язова. Не, значи нещо бърка. Съжалявам, не мога да се. Ми знам, че е поетеса. И какво друго знаете за нея? Еми, айде да се ограничим с това. Добър ден. Търся две книги. Едната е за Яна Язова. Не беше възможно да се огранича с това. Историята за Яна Язова провокира толкова много въпроси. Отговорите не можех да открия сама. Яна Язова е много известна българска писателка. От 30-те и първата половина на 40-те. При това тя не е просто и само писателка. Тя е публична личност с всъщност доста противоречиво битие. Като медиен образ, от една страна е изключително красиво лице. Художница я рисуват, Андрей Николов, това е главата и наистина е много-много популярна в тогавашна София, част от софийската бухема. По-тресно е, че след 44-та година от това битие не остава и следа. Не остава и следа. И чак до 80-те години на 20 век за Яна Язова никой не си спомня и никой вече не говори. Забравата е вид репресия също така, когато е организирана. Нейната забрава е организирана. Искам да кажа, че е нормално да забравяме. Иначе просто не можем да оцелеем. Човешката памет е конструирана така, че да трие, не само компютрите имат дилит. Но в случая с Яна Язова забравянето ѝ не е просто естествен рефлекс на разтоварването на баласт от кораба. Забравянето ѝ наистина организирано, целенасочено е, точно като репресия работи. Тя е изведена на сила от публичността, с ясното съзнание, че чудесна извадка, тя е концентрат на всичко това, което е била
България, България на културните, на пишещите хора от 30-те и началото на 40-те години. От Яна искат едно поповодно стихотворение и това е шансът. Да признае, да наведе глава, да приеме новите условия на играта, новите правила на играта. Тя отказва да го направи. Отказва да го направи. В резултат на което и се пада абсолютната изолация. Този нейен избор, това нейно решение е особено респектиращо. Защото е героически жест. Знаете ли коя е Яна Язова? Писателка, да. Какво друго знаете за нея? Починала при неизяснени обстоятелства, доколкото си спомня. Писателка. Трагично, с трагична съдба. Много красива, много талантлива. И чувала съм, че някъде се е загубил един нейен роман за, за Левски. След смъртта на Яна Язова, в София се разпространява слух, че е написала роман за Левски, но книгата ще бъде публикувана под чуждо име. Литературният изследовател, а тогава млад журналист, Петър Величков, тръгва по следите на изгубения роман. Веднага след смъртта на Яна Язова, намирането на трупа, по-точно, тогава е направено разследване и се оказва, че разпитвани са пожарникарите, които са влезли в жилището през балкона, щупвайки балконската врата. Те са намерили вратата с вътрешни ключалки, всички отключени. Тоест някой е бил вътре и излязъл. А самата Яна Язова е намерена удушена на леглото с халата ѝ и в доста напреднало състояние на разложение. Там намират черновите на нейните неиздадени романи. Именно по тези чернови в Държавния архив, които и днес се съхраняват, в фонда на Яна Язова, аз успях да разчита всички нейни творби. И това са Левски, Бенковски, Шипка, Александър Македонски, Соления залив и едни нейни афоризми, които излязоха заедно с афоризми на Александър Балабанов в един том. В края на краищата, след големи брожения в писателското кафене, един ден, когато аз отидах на работа, отдолу се обадиха и казаха: Другаро Петров, това е фамилията ми, слезте веднага на пропуска. И когато аз слезах долу, видях двама човека доста едри, които директно ме хванаха за мишките и казаха: ние сме Държавна сигурност, тръгвай с нас. И оттам с кола бях закаран в сегашния партиен дом, в кабинета на Тодор Живков. И Тодор Живков ми каза така: романът на Яна Язова ще излезе, но крадеца няма да го закачаме. Освен че публикува непознатите досега ръкописи на Яна Язова, Петър Величков прави много повече. Парче по парче той сглобява забравената й съдба. Превръща писателя в разказ, който днес да можем да разкажем. Писателят никога не смогва сам, да утвърди себе си като присъствие, като ценност, като важно име в културния диалог на собственото си време. Писателят има нужда от други неща, от хора, които говорят за него. Яна Язова е поетеса. И не само поетеса, ми мисля, че беше писала Левски. Левски, Бенковски и какво друго беше. Да, за, точно за тия, за революционерите. А знаете ли къде е дума ти? Не. Разглеждайки нейния живот в онова, което е било реалност и онова, което е фантазия, нали, т.е. фантазията в литературата, мисля, че има едно пълно припокритие, което не винаги може да се намери при български писател. Тя е изразила себе си в своите творби
И затова може би нейният живот и така драма са интересни. Мистериите около нея също са много интересни на съвременните хора. И започвайки да четат за мистериите в живота и за трагедиите в живота, те постепенно стигат и до нейните книги, където ги намират описани художествено. Отвъд гилдията, отвъд съсловния ангажимент да се мисли да се работи върху литературно минало, може би е логично Яна Язова да не е особено популярна. Ясно е, освен това, че литературна компетентност се формира от образователната система. Образователната система по ред причини не е склонна да експериментира и да въвежда подобни странни, все пак тревожещи персони в кадър. Говоря за свободата на учителското съсловие, за волята на учителя, доколко оцелява, да бъде друг и да кажа на учениците си: хубаво, ето ще се подготвим за матура, обаче искам да ви разкажа за Яна Язова. Както често се случва, и въпрос на лична отговорност е от някъде насетне. Да има човек, който ще каже: това е много важно. Тоест, той е достатъчно сигурен за себе си, че неговото разпознаване на важното е адекватно. Тоест, той достатъчно харесва самия себе си и си вярва на собствената преценка. Ето аз казвам, че това е важно. Яна Язова е важна, хора, по някакъв начин, и аз сега ще ви кажа за нея. Житейската съдба, житейската история на Яна Язова, мисля, че това е най-голямото ѝ постижение. Това е най-сериозното и художествено дело, ще си позволя да кажа. Това не са просто събития, които се случват отвъд волята на индивида. Жизненият път започва от затънтено място, извинявам се на лом, поне тя така го възприема. Започва като Люба Ганчева. Тя е от хората, които, сменяйки име, сменят всичко. На 18 години има своите 5 тетрадки с стотици стихотворения и търси подкрепата на Александър Балабанов. Една от звездите в тогавашния културен живот, в тогавашната публичност, човек с изключителна харизма, както твърдят съвременниците, много добре образован, преводач, есеист, литературен критик, журналист, който, освен че има много точен, много прецизен усет за литературна стойност, примерно на него дължим завръщането на Захари Стоянов като важен за тази култура. Той просто го открива, в някакъв смисъл го ражда, простете. Елин Пелин му дължи много за статута си на класик. И не само. В същото време той, да кажем, няма никакви задръжки да участва като член на жури класиращо красавици във Варна. Той много често е в комисии, които раздават награди. Има сериозни, наистина, връзки с отвъдбългарски културен контекст и институции. Освен това, определено въвежда в литературните среди млади дарования. Тоест, тя го избира за ментор съвсем не случайно. Съвсем не случайно. След един пророчески сън, тя непрекъснато сънува един връх, към който се стреми, и в момента, в който трябва да го достигне, се случва нещо, буря се извие, ураган, и тя пропада надолу и така не може да стигне върха, докато в един момент се подава една ръка и стегля на върха, брясва едно слънце и тя вижда един рошев червен човек срещу себе си и решава, че това е професор Александър Балабанов. И действително тя през 30-та година отива при него своите тетрадки и когато той вижда нейния талант, дава и псевдонима Яна Язова и отваря пътя към литературата, за която тя казва, че ако тя е била мъж, щяла да влезе в този литературен свят на завистници и други, с ритници и умруци. И по това време тя публикува в Литературен глас, който е в Голяма война с Златорог. Най-отрицателните рецензии за Яна Язова са публикувани точно в Златорог. Критиките спрямо произведенията и спрямо творбите са доста остри, доста безжалостни.
При това някои от тях идват от авторитети, от имена, които не могат да бъдат просто е така сметени, неотчетени като съдници. В областта на прозата тя наистина създава нещо огромно. Нещо огромно. Но историческата и трилогия Балкания за мен е написана по начина, по който се пише през 30-те. И тогава масово се пише така. Опитвам се да кажа, че от прозата и за мен най-добро е това, което не вижда бял свят. Яна Язова е обект наистина на жестоки критики. Как ли не е наричана? И винаги се е искало обратното на това, което е написала. В тези критики те не са по-скоро литературни, а са просто... Не мога да кажа въобще, че са и критики. Те са просто някаква злоба, която се излива от всякъде. Изобщо тази връзка с Балабанов е предизвикала огромна завест и освен това пък и нейният талант. Защото когато излиза стихосбирката Язовина през 1931 година, за нея пише американски вестник Christian Science Monitors, в който се казва, че Яна Язова е едно от двете или трите имена, които трябва да запомним. Също Димитър Димов през 40-те години дава едно интервю в испански вестник, където също споменава, че Яна Язова е една от талантливите млади авторки в България. Струва ми се, че става дума за човек, как да кажа, роден за трагедиен персонаж. Трагедийните персонажи винаги изискват съчувствието ни и го получават. Това е смисъла на трагедията, нали? Спомняме си. По Аристотел. Париж, 18 декември 1937 година. Мили Аксел, получих сега писмото ти от петък по аероплана, препоръчано. Отвратена от себе си и от тебе, аз ти чета заплашванията, че щял си да ми отнемеш титлата. Какво разбираш под титла? Моята титла, скъпи мой, е едно лошо име. Това много пъти съм ти го казвала в моменти на върховно отчаяние. А тая титла ти не ще да ми я вземеш. Писмата и са наистина много интересен. На места разтърсваш документ, в които ще видите лицето за публиката и пропукванията му. Тези писма, голямата част от тях, тя не пише просто до Балабанов. Тя ги пише до бъдещето. Тя знае това. Че някакви хора след години, това е фанатичната и вяра, мисля, че това държи жива. И след 44-та година. В публични жестове тя непрекъснато подчертава колко му е задължена, как я е създал, как я е ругал в ранните години. В това и говорене има странен вид наслада. По някакъв начин тя смята, че показвайки го в подобна светлина, доказва колко грижлив, грижовен учител литературен бил спрямо нея. Всъщност историята им и той я разказва, и тя се съобразява с неговия разказ и потвърждава. Той формат, казвам, на историята. Историята им идеално покрива това, което знаем за Пигмалион и Галатея. Мъжът ражда жената творец. Тя мисли за себе си и за Балабанов като за увенчани, като за хора, чието статуи ще стоят една до друга на някакъв площад. Толкова е обсебена от този автомит, от тая самохипноза, че включително презира еснавското семплото, включително казва, че няма да развъжда нещастници. Тя не смята, че е машина за бебета, че това е нейната роля. За Бога тя е творец. Тя е писател. Тя живее за вечността. Текстовете са важни, изкуството е важно. Said, don't give me no-
said, darling, I'll give you everything I got if I want home to choose. А в края на краищата дочаква старостта. Има една много мътна, много неясна снимка нейна от възрастното и време, в която снимка тя всъщност се крие, тя не показва лицето си. А човек, който е свикнал да живее в блясъка на славата, под прожекторите и изпитва удоволствие от това, потребност има да го прави, се свива в една стая, трака на една пишеща машина, мисля към края на 50-те е остава напълно сама, в края на краищата се жени, без да дочака Балабанов. Целият свят, в който е вярвала, си е отишъл. Целият свят, който е бил нейн, я е изоставил. Може би мъчителна смърт, неясна. Почти самотен последен път до гроба. Как да не потръпне човек? Как да не потръпне? Какво чаках и какво дочаках?